Да отворим досиетата на Светия Синод. Добре, но за кого? След класическа артилерийска подготовка върху църквата, дойде време за основен удар. След кампанията с колата на Варненски владика и гнусните клевети срещу уважавани духовници, дойде ред на отварянето на досиетата. Това се чака от месеци. Досиетата са четени от всеки, който е пожелал това. Те са достъпни според закона. Замири се на скандал и ето, че отново почти няма медия, която да не отделя място на този въпрос. Според един бивш редактор в Демокрация, епископите и митрополитите, които са имали контакти с службите на тоталитарния режим, трябва да отстъпят място на по-достойни, които да заемат местата им. И аз съм за отварянето на досиетата, но не извън църквата. Искам да знам моят епископ дали е имал нещо общо с репресивния апарат. Но не искам този, който не влиза в черква, да се гаври с някой, който е бил притискан да подписва показания, който е бил инквизиран, заплашван и чието семейство е било заплашвано, да бъде обругаван от тези, които са отглеждани от ДС или нейният признат ръководител, Българската комунистическа партия. Всички, които чувам да настояват за публично отваряне на досиетата на клира, са без изключение бивши комсомолци, т.е. членове на младежката организация на Комунистическата партия, която пък е ръководителя на ДС. Много от тях са били в казарма до 1989 година и са полагали военна клетва да служат на същата тази партия. Комунистите и комсомолците, според отдавна обявени документи, са смятани за контингент на службите. Не най-надежния, разбира се. Затова и съществува агентурата по конспиративни правила. Тези, които са се опъвали, са влизали в затвора. Но колцина са те. Имената им се знаят. Те могат да бъдат изписани на 2 трамвайни билета. А останалите, тези, които под една или друга форма са оказали услуга на режима, без да са подписали декларации, те са доста голямо число. Не мисля, че може да им се вменява вина, ако са били измамени, че служат на родината, че предотвратяват тежки престъпления. Каква беше преди десетилетия границата между криминалната престъпност и политическото свободомислие? Много недоловима за мнозинството хора, които мислеха, че социализмът е вечен. Днес за всеки го е много лесно да каже, че е виждал ясно, че социализмът ще падне. Но пък тогава се възпитаваше това, което се проявява сега. Не църковен човек да иска тези владици да си ходят, а на мястото им да дойдат по-достойни. Кой и как ще избира по-достойните? Ами, че някой от изобличените в последните години агенти на ДС да е напускал политиката? Доган ли? Каракачанов ли? Защо му липсва същия ентусиазъм на журналиста да иска замяната им с по-достойни? Праведниците в цялата история на човечеството се броят на пръсти. Кой тогава отива в рая? Ами, разкаяните грешници. Между тях имало най-малко светии. Самият апостол Павел, който гони християните и ги предава на мъчение и смърт. Неговото досие съдържа сертификат, който му дава право да ги преследва и задържа. А след това му се явява Христос и светията сам е след преследваните, инквизираните и мъченически загиналите за вярата. Нашият човек обаче ще поиска апостол Павел да бъде махнат от числото на апостолите и заменен с по-достоен. А какво да кажем за римския войник, който участва в разпъването на Христос? Той също е в лика на светиите, защото точно тогава повярва. Трябвало обаче да се изпълни буквата на закона, който е за всички. Добре, но се оказва, че текстът на закона за вероизповеданията изключва църквата от числото на религиозните общности, защото тя не е общност, а традиционно вероизповедание. Ама в такъв случай законът можело да се поправи. Като може да се поправи, защо законодателството да не предвиди затвор за тези, които са вербували агентите си с изнудване и инквизиции? Нали такива действия наказателния кодекс се смята за престъпление? Защо законът не предвижда съд за установяване дали вербуваният не е жертва и дали получената от него информация е изтръгната или е дадена доброволно? И дали тя е навредила на някого и как? Православните вярваме, че Бог е промислил дали да позволи ръкоположението на един духовник. Именно ръкоположението, а не административната мярка, го поставя пред Светия престол.
А това ръкоположение се извършва не административно, а чрез ритуал, който е таинство. После, всякаква агентурна дейност, засягаща църквата, се е състояла вътре в нея. Следователно, работа е на вярващите да поискат вътре своите иерархични структури информация за това, кой е служил на ДС и кой не е. А иначе църквата си има своите правила за изобличение. Насаме, пред свидетели и след това пред цялата църква. Но не извън църквата. И всъщност, защо става дума само за досиетата на агентите на ДС? Защо не става дума за агенти на КГБ, на ЦРУ, на МОСАД, на Ватикана? Ама за тях нямало информация. Ами придобийте я. Поискайте от тези чуждестранни правителства, които настояваха за отварянето на досиетата на ДС, да отворят досиетата на техните агенти сред българския управляващ елит, сред бизнеса, медиите, академичните среди, пак след това и сред вероизповеданията. Ама имало разлика между ДС и техните служби, така ли? Защо по времето, когато ръководената от Комунистическата партия Държавна сигурност беше до всички сфери на живота, както често се пише днес, тези чуждестранни правителства смятаха за легитимни и властта и специалните служби? Не разменяхме ли посланници? Не подписвахме ли договори за двустранно сътрудничество? Държавни глави не правяха ли визити? Или трябва да мислим, че сътрудничеството на чужди специални служби е нещо благочестиво? Освен на руските, разбира се. Аз не искам да знам дали членовете на Равинския съвет и на Главно мюфтийство са били в контакт с ДС. Смятам, че това е проблем на изповядващите юдаизъм и ислям. Смятаме, че всеки опит да им се вмени на вярващите от тези изповедания, че трябва да отворят пред всички друговерци досиетата на своите духовни ръководители, е недопустимо нарушение на техните права. Те трябва да имат правото сами да решават, ще простят ли или ще налагат възприятите от правилниците си санкции. Ако съществуват сведения, че духовен водач е навредил на тези, които са му имали доверие, то с какво обаче са засегнати правата на атеистите, например? Техните права биха били засегнати, ако е извършено престъпление по смисъл на гражданското законодателство, т.е. по смисъл на наказателния кодекс. Но такъв текст там няма. Следователно, става дума за проблем вътре в религиозната общност и трябва да е нейна работа как ще го възприеме. Не е ли наясно българската общественост, че именно Държавна сигурност извърши политическите промени на 10 ноември 1989 година? Че ДС създаде опозицията, че ДС създаде икономическия елит на прехода? Ясно е. Ето защо може направо да се каже, че ДС сега иска отварянето на досиетата на агентите на ДС сред клириците на Българската православна църква. Ето защо някой си Тренчев, което не може да бъде запомнен с нищо направено за облегчаване на съдбата на изкарващите хляба си, не с измами и присвоявания, с труд, настоява, отново през пости, Националната агенция по приходите да влезе в православните храмове. Само че църквата не е силна поради хората в нея. Тя е сила, защото Бог е нейният първосвещеник. Разбирате ли в такъв случай на кого служат враговете? Честито Рождество Христово!